съм бивш национал, защото тази мисъл не му е фана. Защото национален бивш в миналото, стратег на национална гарнитура 4-4-2. Искам да ви кажа, двама упорни, сега като пляскате и си губа мисълта, че не мога да намеря. Искам да кажа Жоро Вратарчето Жоро Вратарчето и Митко Вратаре и Оня от Враца, които избраха ме на 20 век треньор на най-добър заради футбола, най-любима игра.